Никога не знаеш какво губиш, когато печелиш и какво печелиш, когато губиш. Знам, че може в момента да се чувстваш отхвърлен или разочарован или тъжен поради факта, че не си получил нещо, което наистина си искал. Много добре разбирам как това се чувства. И сега ще ти дам един пример. Когато бях по-млада, имаше едно момче, което наистина харесвах. И правех какво ли не, за да му се харесам. Ходех на футболни мачове, въпреки че не харесвам футбол. Ходех на метал концерти, въпреки че не си падам по метал музика. Но аз просто исках да бъда близо до това момче. Исках да го позная по-добре и се надявах той да ме хареса. Но каквото и да правех, той гледаше на мен само като на приятелка, само като на позната. И никога не ме погледна по този специален начин. Никога не ме възприе като момиче, с което да излиза. И да, помня, че тогава се чувствах наистина разочарована, наистина тъжна, защото аз наистина го харесвах. Смятах, че той беше умен, амбициозен, занимаваше се с спорт и така нататък. Имаше много качества и аз наистина му се възхищавах за това. Но след години разбрах, че това момче е било в дълга връзка с дадено момиче, което е малтретирал психически. Той е унижавал много пъти пред други хора и дори когато са насаме. Обвинявал я е в много неща без причина. Обвинявал е, че тя му е изневерявала дори когато не му е давала поводи за това. И въпреки това, той винаги е намирал начини да я кара да се чувства зле. Започнал е дори да я контролира, да я следи. Къде излиза, с кой излиза. Дори и е правил проблеми, когато разговаря с приятели повече от половин час. И когато научих за това, аз осъзнах, че всъщност съм била защитена. И всъщност това, че никога не съм имала връзка с това момче, е било защита от страна на Господ, на Вселената или на ангелите. Така че искам да ти кажа, ако не получиш това, което искаш, може би просто си създаден за нещо по-добро. Ако не си получил тази работа, за която си мечтал, ако връзката ти е приключила, или ако си прекъснал отношения с определен приятел, може би така е трябвало. Може би това е за твое добро, защото ще получиш по-добра работа, ще започнеш по-щастлива връзка и ще намериш по-добри приятели. Истината е, че ние минаваме през различни периоди в живота си, но нищо не трае вечно. Дори най-тежкият момент, дори най-тежкият период минава. Да, трудно е. Да, не е лесно да продължиш. Да, може да се чувстваш разочарован, отхвърлен, наранен и какво ли още не. Но, ако не минаваме през трудни периоди, би ни било трудно да оценим хубавите периоди. Ако не се срещаме с лоши хора, би ни било трудно да оценим качествените хора в живота ни. Така че каквото и да ти се е случило напоследък, каквото и да ти се е случило преди няколко месеца или години, помни, че това е просто част от живота ти. Това е просто период и ще мине. Нещата ще се подобрят и за теб. Имай вяра, имай надежда. И се опитай да живееш малко по-позитивно. Гледай на живота малко по-на шега. Не приемай всичко твърде на сериозно. Казвам ти го като някой, който е приемал всичко твърде на сериозно. И затова много неща съм ги чувствала твърде болезнено, твърде дълбоко. Но няма нужда. Понякога просто трябва да гледаш на живота си като наблюдател. Трябва да гледаш на живота си отстрани и да видиш глобалната картина. Когато редим пъзела на своя собствен живот, много неща не са ни ясни. Но в даден момент картината започва да се очертава и ние започваме да придобиваме по-голяма представа защо дадени неща са ни се случили. Защо нещо е трябвало да стане или да не стане и до какво е довело това. Преживяванията, през които сме минали, ни правят хората, които сме днес. Ако не си бил нараняван, дали би оценил партньора до себе си така, както го правиш днес? Ако не си бил предаван, дали би оценил лоялността на някой така, както го правиш днес? Замисли се на това. Надявам се, че това видео ти е било поне малко полезно. Ако е било така, сподели го с някой, който също има нужда да го чуе. Благодаря ти, че бе с мен днес. Ще се видим в следващото видео. Чао!